риба. Мащабите на картите много добре се ориентира. Той е то канал. Описал Да. подводната падина там. Точно така, да. Някой реши да е тук за риба, по нашите описания много лесно ще се справи. ориентира. Още надясно ли е? Тук е пътя на корабите, те всъщност няма откъде да минат през Тено Закинто. Тено, доколкото знам, означава стеснение на гръцки. Обаче имаме доста голям път, Аз това гледам, че пак се дигна. Може да намалим малко. Намалях го още. Намалих го сега, обаче ако стане прекалено малък, може да влезе под лодката, това е лошо. Сега 1,9, 1,7. 1,8. Той вятъра може би нахвана вече и за това. 1,6. Мъртев на място, бе. Мъртев пълен десен направо. Сега ли? Да. Ето. Може да ходиш с белите шарапи да варят. Лидера се показва. Виждаме, ето отива на тясно. Дай ли? Десен. Да, ама колко? Сега да изключа. Ганджата някой спилоти? Не го покажи, това се пада ръка. Дай, дигай. Ако някой дели да кара, да снимай се хванат ръка. Мъжките за хъбо. Банко, кажи го това нещо там, моля се, дай да се слушам и малко чипо. Що мисля, ти казваше? Ето другата камера и не. Един въжито обаче. Се питам задачата. Без значение какво бъде отгоре там. Не, те са много тънки, бе. Дайте по-бързо да питам. Не, там има и друго. Много къси са. Да, това може. Докато е в шок рибата. Защото като ми удари опашка и я правиш. Не, готово. Така. Да. Чакай. Само че не трябва да се вържи още малко. На първо време, да. Дайте Дайте вече друго въженце, дайте. Сега вече да дадем друго И да го въженце. снимем на хлеба, тук. Камерата е спираме, Ванко. Мига, не знам дали е спряна. Пъс малко да намеря въженце. Държа. Те са къси. Не, просто трябва да се прескочи възела. Прескочи ли възела, ще стане идеално. Знам обаче. Рисково малко, ама да, така. Тя почва да трепка вече. Почва да не е трепка, но започва да се свлича надолу, когато се опитва. Тя ще удари, ние така сме губили въжеца, нали? Ще удари веднъж и ще губне с пръската. Както знаем и пръската. Нали държави? Дайте клещи, бояки клещи, да. Те са много малки, тира обаче може да станат. Мамко. Почнах. Да ти се забий нещо, внимай. Не бе, няма. Може да ме... Внимай, че воблера вътре куки-муки. Виждате тя, мамката му стара. Да я реже ли главата учета, а? Аз предлагам да я режеш главата. Аз да снимам ли още? Не, свърши. Тя е грозна, гледай. Черно-бели. Страхме се друга като пътели. Дай един нос на свършика. Така, Няма какво да се прави. внимай, че е много остър.
Епо? Еми там това. Са мънинки детски. И не снимка. Снимки си правиш ли? Еми, Дай, прей. няма, те ще стане всичко кръв, черва и люспи. Айде си. С другия профил. На сметуната. Не, аз ти си мислех с другия профил, ама освен да цопнем Тя да се пусна изтече много малко кръв. кръв и с Свърши, другия. тя Добре, ще пустече, бе. Е, така остави. Остави така. Не, бе. Остави да Пусни се вътре изтече да така. си Тече кръв и с другия профил. Остави така, ще пуснем да се изтече. Добре, да. Хим ще поизми. Дръжте Да пък грехота с първата спина да не се снимаш. Еми, Отпусни малко, първата. Ники, отпусни, ако не можеш ли. Кое? Може за малко да изтърве тук, няма кой да помогне. Ако беше истинска туна, беше заминала за това време. За кое няма кой? Няма колан. Еми то в гората сходиш за мечки, си носиш пушка. Да. Не бе, колана беше при тебе, само трябваше да го грабнеш за този. Аз къде да знам, бе? Аз па. Викам ми, да ти Само не едното се нещо да Аз между другото станах, защото чух, че е спряла лодката. Не съм чул никой да ми каже. Чух, че спря лодката, станах и викам да удари, бе. И никой не казва нищо. Ще оставя малко, ще измия след това малко. Ама, спираме.